6 страхотни имота, за които банките е много вероятно да ти откажат кредит. Обзалагам се, че номер 6 ще те изненада. Първо, апартамент с прилежаща покривна тераса. Второ, имот с спретнат малък двор на партерен етаж, на който можете да си направите кът с барбекю, а наоколо децата ви да тичат. Трето, обединени апартаменти с обща входна врата. Четвърто, усвоена тераса. Пето, сглобяема къща. И шесто, разкошен селски имот в отдалечена местност. Всички тези придобивки се смятат за абсолютна находка от всеки купувач, защото плащаш едно, а с него върви бонус. Точно бонусът обаче, когато не е документиран, а се води обща част или е направен без да се спази съответният административен ред, може да създаде сериозен проблем с финансирането. Някои банки ще откажат да зачетат квадратурата, която се води обща част, макар че влиза в имота, а и често е достъпна само от него. Други банки ще откажат цялата сделка, просто защото чупи модела им за риск. Ако бързаш към сделка за страхотен имот, запази си час за безплатна консултация с нас, за да разбереш как ще го видят банките. Линкът ще откриеш в профила ни.